Тръгваме четирима от нашата експедиция. Надяваме се да срещнем представители на нови светове и нови цивилизации. От четвъртия вид по възможност. Или от третия. И на това сме доволни. Това сме ние, нашата смела компания. Мина. Аз. Рони. Кирето. Кирето. И аз, Мила. Дано се върнем всичките. И дано не сме променени. Дано. Екстра. Кирам, ще да кажем тък. 24 август. 2012 година. Не 24-ти. Да, на 24-ти. Не всички сме трезвени. И нека кажем къде отиваме. Според мен вече извънземните са ми повлияли. Така е. Къде отиваме, Мина? Бип-бип. Отиваме в, на едно място с много атмосфера. Това ще ни е необходимо там. Мисля, че така ще ги викнем и със сигурност ще очакваме близък контакт с тях. Мисля, че е време. Време да потегнем. Тръгваме. Ново включване. Намираме се в колата Пижо. Изглед си го сега, че видим там покрай полицаите. На нашия приятел Киро, който ни кара към отправната ни точка. А именно Кракра. Крепостта Кракра, Пернишко, къде се надяваме да осъществим контакт. Не само се надяваме. Ще стане. Не само се надяваме. Със сигурност ще осъществим контакт. Вече усещам вибрациите. Вижте, Кирето ще се пъти. Вече усещам вибрациите. В смисъл има така смущение в обхвата. Правим кратко прекъсване. Заради полицаите. Тъй като наближаваме катедрийска станция. Нека направим ново включване. В момента образа е доста зле, тъй като се намираме в колата. Няма осветление. Нашия предводител Киро е леко притеснен и затова реагира по този начин преди малко. Служи фенера така в лицето си. Извинявам се, така се вижда по-добре, надявам се. Да. Обяснявам, че нашия предводител Киро, тъй като е най- евентуално така според нас ще бъде избран за жертва на извънземните и ще грабнат него пръв, макар че аз се предлагам себе си за доброволка. Нека се запише. Записвам. И документира. Аз бих се жертвала в името на науката да разбереме повече за тях. Дали от тук мога да се види луната? Прекрасната луна, която ще ни съпътства тази нощ. Абсолютна половинка. Червена и зловеща при това. Червена и зловеща половинка. Това е предвещание за нашия успех тази нощ. Това е предвещание, абсолютна половина, което предвещава нашия неполовинчат успех в тази мисия. В момента минаваме покрай Владая и се приближаваме към нашата крайна точка, дестинация за бивака. Предлагам следващото включване да бъде директно от точката на събитието. Искам да кажа нещо. Моля, нека обърнем камерата. Може да е по-яко. Искам да кажа колко съм развълнувана от това пътешествие, което поехме. Надявам се всичко да мине успешно, но все пак искам да направя нещо като изявление, което ще бъде предадено на хората в случай, че не се върнем. Всичко се записва, всичко се документира. Искам да кажа на хората, че правим всичко това в името на науката и... Ох, развълнувам се. Обичам ви. Обичам ви. Нещо да кажеш, Мила? Присъединявам се към думите на Мина, правим всичко в името на науката, но се надявам да се върнеме, макар и може би променени, защото аз съм убедена, че това, което видиме, наистина ще ни промени. Хората не осъзнават какво да се видиш с тях. Да, но не ти пораснат титите още. Абе, Мина, развали момента! Значи, нашия предвидител е толкова... Просто. Не, напротив, той е толкова притеснен в момента, горкия, че се чуди по какъв начин да говори за всичко друго, защото не иска просто да мисли, да види какво го очаква. Може ли и аз последно изявление само да направя някой да поеме? Хора,
знайте, това го правим за вас. Стискайте ни палци. Надяваме се да се видим отново. Край! Нека поемем към пътя. Дайте само да покажем луната. А, окей, идеално се вижда. В момента се вижда идеално. Ето е луната. Може би ето там проблясва. Има и някакъв необясним син пламък на това отражението. Син пламък. Поправка това отражението на радиото. Прощавайте. Това е луната. Добре. За сега приключваме. Аз като казах, че е пияна. За сега приключваме тук. Ще се видим отново на върха на Кракра. В момента отиваме към крепостта Кракра. Изкачваме се нагоре, слизаме надолу. Здравейте отново! Това е твоята първа. Вече сме на точката на събитието. Намираме се на върх Кракра. Тук е крепостта, Пернишката велика крепост на великия войвода Кракра. Намираме се... Не знам дали ме чувате в момента, в който камерата се върти, затова спрях. Така, крепостта, както знаете, се намира точно над стадиона на Мирал, което според мен не е случайно. Както всички знаем, данните от хората, които вече са се срещали с извънземни, са точно винаги свързани с появата на необяснима светлина, голяма колкото от 1 до 3 стадиона. А всички знаем, все пак това е стадиона на Мирал. Така че митичният стадион, така че според мене е изключено тук да няма извънземни. В момента, след според нашия производител Киро, направихме, направихме ритуал, с който да предизвикаме появата на извънземните. Всички сме с такива антени, които да ги привличат. Къде е голямата антена? Мина, служи се голямата антена. Може да поемеш. Сега Мина ще си сложи голямата антена и с нашите две, с Рони ще застанем от двете страни и по този начин ще оформим сакралния кръг с двузъбия от двете страни. Инсталирах я, готова е. Инсталирахме я. Чакайте да се види по-добре. Чакайте, това са очилата й. А, ето я, тя блести тук. Така. Както виждате, намираме се под открит небе. Над нас са само звездите и те. Трябва с някоя телевизия да се свържим да ни предават. Скат! И така, майтапа на страна, наистина в момента се извършва нещо много сериозно. Една много сериозна експедиция, за която се каним от много време насам. И която подготвяме с усилия, спонсори. Повторете, моля ви се, рекламна пауза. Нашите спонсори, нека благодарим на Чипи България, градински домати. Ариана България, братята прошлъци, знаете ги от едното време. И Питбул, енерджи дринка на България. Така, рекламната пауза приключи. Да се върнем към нещо, за което сме тук. А именно, да установим близка среща с тях. Контакт. Човечеството чака от толкова време и този момент ще настъпи. Според мен това мисля, е... Мисля, че нещо витае около нас. Може би той е извънземно. Усещам го. Усещате ли го? Усещам вибрациите. Нека се хвана цялка. Усещате ли? Усещам и чувам кучешките лавя между другото. Те се усилват. Прекъсваме, защото става тук нещо неописуемо. Прекъсваме. А сега сериозно. Този звук, който всички добре чухте преди малко,
и който през определен период от време се повтаря. Идентичен звук на удар в стомана. Идва някъде ето там. В далечината. Не особено далеч от нас. Доста е тъмно и не може да видите от тук, но се чува вижда, ясно. Има нещо като крепостна стена в дъното и се чува ясно през определен период от време. Какво е това? Дали някой? Или по-вероятно нещо? Нещо странно и необяснимо. Нещо невиждано до сега. Не човешко. Се крие някъде там. Дали не е затворен в някой изоставен бункер? Или може би в някой тръвопост? Може би малко по-късно ще се разходим и ще потърсим отговора на този въпрос. Отдавна витая слухът, че тука, в уж изоставените фабрики на Перник, се случва нещо. Чува се шумове и макар, че през деня всичко изглежда пусто и изоставено, с счупени прозорци, извън всякакви работни сили. През нощта има лампи, които светят. Има дим, който излиза през комините. Освен това, в мините на Перник всеки е чувал истории. Не се знае дали няма нещо живо там. Нещо от нечовешки происход. Може би ще разберем това днес, може би друг път, но ние ще продължаваме да търсиме. Така е. Ние няма да спрем да търсим истината. Без значение колко ще ни струва. Без значение дали ще се върнем, дали всички ще се върнем. Ние ще стигнем до дъното на всичко. Ще разберем. Защото истината е някъде там. Мълдър искали го знаеха. Ние също го знаем. Кои са го знаеха? Мълдър искали. Ние ще продължим това, което те направиха, само че в България. Защото, както знаете, България е място, което изключително много привлича паранормалното и е крайно време някой да се заеме с това. Този някой ще сме ние. Ние ще бъдем вашите очи и уши в света на паранормалното. И нека се надяваме, че този ден ще бъде едно добро начало. Това ще е деня, в който ние най-накрая ще осъществим контакт. Ново включване от мястото на събитието. Току-що Мина и Киро отидоха на експедиция да проучат околността. Чуват се странни шумове. Ние с Рони чакаме тук да видим какво ще се върнат и ще разкажат. В момента виждаме отдалечаващите им се сенки. И не знаем дали ще се върнат обратно. Можем само да се надяваме. Също така искам да насоча вниманието на това място от там, където все по-често започваме да чуваме някакви шумове. Не знаем какво ще излезе от там, но се надяваме, че може би това е знак, че контакта не е далече. Чувате ли? Чувате ли? Този шум се провожда престояни от както дойдохме. Много е странен. Посред нощ това няма да е човек. Не може да е човек. Какво ще е това, което през определени периоди от време. Кучетата лаят непрестанно. Нека изчакаме Мина и Киро да се върнат, за да видим какво има да ни кажат. Правим ново включване. Много сме притеснени. Киро и Мина все още не са се върнали. Мина притеснително много време. Не се чува звук. Освен някакви странни звуци, които със сигурност не са от тях. Не се чува нищо. Не чуваме... Ето ги! Боже, идват! Тък му решихме, че нещо е станало. Ох, слава! Сега ще разкажат какво са видели. Или чули. Или докоснали.
разходихме се. Минайки се завърнаха. Да чуем разказа им за преживяното. Разходихме се наоколо. Из цялата околност. В момента има раздвижване на хоризонта. Те към нас ли идват? О, Боже мой. Появява се някаква група младежка вандали. Компания. Не вървят право към нас. Това ще развали целият спиритуален дух на мястото. Някой просто изхвърлят букука си в кофе. Да, изхвърлят букука. А, добре. Примерно. Чудесно. Да, така. Пяната младеж не съдейства на обстановката. Мисълта ми беше, че обиколихме околността. Опа, отново се чу този странен шум, да, който се чува. Ето пак. Чухте ли това? Обстановката изглежда спокойна. Човек да е затворен в туалетната. И така да бие на ламарина, се опитва да излезе. Да е сбързана в уста. Другите краища на крепостта. Тихо е. Чуват само штурците. Изглежда спокойно, бих казала. Но дали? Дали това не предвещава нещо? Дали тази тишина всъщност не е тишината преди бурята? Преди да се случи това, за което сме дошли. Можем само да се надявам. Мия сподели. Какво стана на вашата разходка? С колегата Киро. Кирчо тръгнахме да направим обиколка и да разгледаме какво става в другия край на крепостта. Защото както... Т.е. не знам дали видите, но тя е доста обширна. Има различни кърчета, отделения, стаи. Както и тайни оръжейници. Може да звучи смешно, наистина. Всъщност никак не е смешно. Доста е зловещо. Сега, като изключим тази пяна младеж, която общо ни подмина и смея да вярвам, че просто си отиваше. Мисля, че останахме сами. Сами. Единствените от човешки вид тук. Чувствам нужда да си въоръжа окото и да кажа. Вероятно на всички пред телевизионните екрани, пред компютрите и пред останалите. И на вас пред големия екран на киното. А, Кири, не престани, значи колегата ме разсейва. Просто тук да прекалено мой тъпчийски настроен. И всъщност вероятно така изглежда отстрани. Може би всичко това ви изглежда една голяма шега. Но мога да ви уверя, че не е така. С колегите, макар и да се шегуваме и да се базикаме, сме всъщност на една много сериозна. Чухте ли това? Кучетата пак се разлаяха. Кучетата наистина се разлаяха. Тихо, тихо, тихо. Господи, дали не е това? Очаквам всеки момент. Просто атмосферата е такава. Вие може би не усещате в момента, но ние тук усещаме, че нещо се случва и нещо ще се случи. Всеки момент. Не знам дали чувате кучетата от всяка да се разлаяха. Останахме абсолютно сами. Може би това ще е момента. Може би. Може би. Може би. Отново сме тук, на крепостта над Перник. Града е тих. И между другото, искам да кажа нещо много обезпокоително. На нашата кратка експедиция, обиколка в старите крепостни стени, преди малко с колегата установих нещо крайно, крайно обезпокоително. Луната, която документирахме на идване към крепостта, която добре се вижда, червената половинка луна, тя просто изчезна. Но искам да споделя отново за луната. Нея няма. Това за мен е нещо необяснимо.
Естественият ход на Луната е всяка нощ да минава, да прави да параболично движение отдолу нагоре, да изгрява, да се издига и да залязва. Луната, която наблюдавахме на идване, беше в начален стадий на изгряване. Следващата и логична стъпка беше да се покачи нагоре. Но в момента, и това ще го документираме след малко, Луната просто я няма. Искам да потвърдя, казаното от Мина е верно. Луната действително я няма. И това е много странно, тъй като звездите се виждат толкова ясно. С тази камера просто не е толкова добра, че да се види небето, но всяка звезда се вижда, всяко съзвездие може да ги различиме, а Луната я няма. Какво означава това? Дали това не предвещава нещо? Господи, вижте! Господи, вижте! Там! Там се появи нещо! В момента с извънредно включване току-що се върна нашата колежка Рони, която отиде да обиколи наоколо. Какво се е случило? Нека разберем от нея. Не знам и аз какво се случи. Тръгнах и просто се появи, дори не знам, усетих просто някакво присъствие и изведнъж се оказа пред мен. Беше много... Ох! Беше много странно същество, като че ли нямаше ръце. Не знам, опита се нещо да направи. Трябва да си призная, че нервите ми... О, Господи! Нервите ми не издържаха и аз избягах, но искам да ви кажа, че мисля, че беше добронамерено. Не се опита да направи нищо лошо. Просто се опита да се свържа с... Спокойно, спокойно, Рони. Всички знаме какво е, вярвам ти. Случи се! Видяхме го! Случи се това, за което дойдохме! Така е, така е. Най-после! Явно погледнато е така. Мио, ти сякаш успя да го снимаш е. Дори това отдалече. Е. Аз просто запазих хладнокръвие, трезвия поглед. И аз съм супер развълнувана. Не знам как, мисъл, наистина се случи. Най-хубавото е, че имаме запис, така че ще видите всичко съвсем скоро. Всичко е документирано. Бяха повече като сенки, като че ли. Нищо не изглеждаше реално, смисъл, то нещата се скриха. Просто някакси заглушиха светлината, дори от тези прожектори, виждате ги колко са силни. Можете ли да повярвате на това? То се появи. Тук имаше нещо. Установихме контакт. Най-после. След толкова години усърден труд. Наистина успяхме. След толкова години на търсене. Най-накрая установихме контакт с същество от онзи свят. Случи се! Случи се! Знаете ли какво означава това? Това е нова страница в световната наука. Днес се случи история. Днес поставихме началото. Това няма да е първия контакт, повярвайте ми. Това нещо ще се повтори. И не само ще се повтори, ще го задълбочиме. Ние ще продължаваме да ги търсиме. И аз съм убедена, че някой ден ще се срещнем по-отблизо дори от това. Ще има общуване. На този етап, като за първи път, всички сме притеснени, изплашени. Няма как. Просто не успяхме да общуваме. Но ще го направиме. Очаквайте скоро новото ни включване. Нека кажа аз нещо. Сами видяхте, те са тук. Те са тук между нас. Те са тука и очакват да се свържем с тях. Това ще го направим ние. Обикновени хора. С необикновени, с необикновени мечти. С необикновени стремежи. Совите не са това, което са.
Мисля, че е време. Време да потегнем. Тръгваме. Откъде се спирам? Нега пред прекратире. А сега сериозно. Отдавна витая слухът, че тука. Нещо огромно витае. Останахме сами. Сами. Не, пукам пърза да си го насучи. Придава много такъв жълт оттенък. Ще го изрежем това. Чай, сега това ще го изрежем. Ще сложим и сега това драматичен дълъжък. Няма мой ни та солета. Кио. Сами. Може би не. Единствено. Чакай. Много за... Добре, кажи го хубаво. Може би останахме сами. Единствените от човешки вид тук. Ели, знаете ли колко надрусано изглежда с светлина в очи? Само да метна. Може. Нали, когато пише Рекса записа. Продължават да се чуват странните звуци. Най-вероятно то не е само. Най-вероятно. Наново. Може би ви изглежда. Ама мина сега, това не си отиш като микрофона отдолу, това не трябва да се вижда. Така. Не така. Така. Да, чакай се. Аз го не гласам, а просто не си отслага протестата. Чувствам нужда да си въоръжа окото и да кажа. Отново сме... Искаш ли да кажеш нещо смислено? Не. И тогава мълчи. Тя просто изчезна. Това ще хвърля. Сега ще продължа. Господи, тук има Wi-Fi. Колежки, споделете какво се случва. Това според мен е връзка с антената ни. Да. Това е просто това е невъзможно иначе. Това е невъзможно, ще го проверя. Не обясним. Луната изчезна. Луната. Естествения. Луната спи. Естествения ход на луната. Луната спи. В момента се случва нещо безкрайно странно. В момента се случва нещо безкрайно странно. Малко да я раздрусам така. Заседнахме с колата. Колата не може да включи. Не дава никакъв контакт. Като че ли сме в някакво изолирано магнитно поле. Това могат да го направят само те. Никой друг не владее. Спирането на вълните, електромагнитните вълни. Това могат да го направят само те.